Много трудната обстановка в САЩ с протестите на Black Lives Matter и проблемите с COVID-19 президента Доналд Тръмп ще посети щата Аризона, където ще участва в малка церемония, посветена на изграждането на 200 мили от обещаната от него стена с Мексико. 200 мили в километри са 320 км. Преди да бъде избран за президент на САЩ, Тръмп обеща, че ще изгради стена дълга 450 мили 725 км по границата с Мексико и така ще предотврати нелегалната емиграция, трафика на хора, наркотици и контрабандата. За осъществяването на стената на Тръмп в САЩ, прав Белия дом отпусна над 6 милиарда долара, като за да бъде строена стената по-бързо бяха създадени процедури за извършване на строителството без обществени конкурси. Нека припомним, че подобно на стената на Тръмп в САЩ, в България не в себе е правителството на Борисов, изградиха стена по границата с Турция дълга 30 км.